Професор Никола, поздравления. Съдействахте да бъдат отпуснати пари за извършване на авариен ремонт на университет професор Асен Златаров в Бургас, за да се покрият щетите от преминалата през септември буря. Какво ви костваше това? Как се случи? Ами, щастлива съм, че имах подкрепата на министър Пенов, министърът на образованието и науката, с чието изключително съдействие, разбира се, и със съдействието на вице-премиерът Демерджиев и на министър на финансите. Тези средства бяха преведени по сметката на университета Асен Златаров, именно за покриване на щетите от бедствието, което сполетява университета, и съм така много доволна и щастлива от тази новина, която е между другото от днес. Да, това е страхотно, защото вие имате връзка с академичните среди и може би ви е близко до сърцето. Много ми е близко, защото, както много често казвам, това е моето призвание. Да бъда професор, да бъда така част от академичната общност, още повече, че студентите заслужават да се обучават в една по-различна и по-приятна среда.